Енрике Комас Бакарди, глобален бранд менеджер на Бакарди и шесто поколение наследник на фамилията Бакарди, посети България по покана на Софток ООД, официален носител на ром Бакарди за България. Поводът е спонсорската подкрепа на Софток ООД на 19-то национално състезание за бармани в България. Енрике Комас Бакарди е пряк потомък на Дон Факундо Бакарди Масо, създател на уникалната за ром Бакарди технология за филтриране чрез дървени въглища. What makes Bacardi unique compared to other spirits like Това, което прави Бакарди уникално в сравнение с другите алкохолни продукти, is that it has an ability to complement light flavors without dominating or without disappearing. So it gives you a very refreshing drink. е да не доминира в напитката, а да допринася за освежаващ и приятен вкус. Бакарди е най-подходящата напитка за смесване на разнообразни коктейли, споделя Енрике Комас Бакарди. Този факт доказват световно известните коктейли, създадени с ром Бакарди, мохито, дайкири и разбира се Куба Либре.